днес ви се включвам с влог и защото общото отивам на една фотосесия с може би една от най-любимите български изпълнителки, с които работя. След малко ще видите коя е. И между другото съм си паркирала колата в моя сердика, понеже фотосесията е на улица Оборище и ми е точно на една минута. А понеже аз не съм много добра с паркирането, реших да не си правя експерименти да търся къде да спирам. Затова тук ми е по-лесно. Ето я. Здрасти, Нели, как си? Добре съм. Какво правим сега? Сега ще правим една фотосесия. Една, няма да са две. Няма да са две фотосесиите. Не, ще правим няколко визи и това е първо. Добре, айде, работим. Трета визия. Трета цетка. На бала ми бях червена, че е било. Искаш ли? Еми, то свърши вече, защото ние реално не го направихме преди това. Последната визия и на най-любимата. Да. Аз казвам чао. Чао и от мен. Казвам пълницата. Това беше фотосесията. Доста бързо влог, че стана, може би, колко минути? 6-7? Не знам. Надявам се да ви е било интересно. Аз нямам търпение да получим снимките, защото изглеждат просто жестоко. Много обичам да работя с Нелина и то не за друго. Освен, че е супер красива, е много добър професионалист и винаги ми има супер голямо доверие. Тоест, никога не мрънка, не ми казва, ама това не ми харесва.
каквото аз и предложи, каквото и кажа, винаги и харесва и винаги резултатът е страхотен. Като цяло това е един проблем с всички хора, че никога не се доверяваме напълно на фризьори, гримьори и така нататък. Факт е, че всеки има собствено виждане за себе си, но в крайна сметка вие като търсите един професионалист, е хубаво общо взето да му се доверите, защото вярваме, че все пак те знаят по-добре. Тоест като фризьора ви каже да, това е твоят цвят наистина, значи може би наистина е. И така, това беше от мен.